е много яко следвам на Crossfire. Това е нещо като ревю. Аз съм Чермен Батъла. Да, и това е ревю на Commandos PvP. Мисля да снимам. Сега ще ви разведа из ларповете. Първия ларп е ларп Enchant, който е на самия спаун. Ето го. Според мен е хубав. Тук да видя нещо. Да, това ми е. Добре, нямам на Enchant, не знам какво не говорим това. Добре, това беше. Това е ларп Enchant. Много е яко. Следващия ларп е ларп Enchant. Ето го. Секунда. Само да правя нещо. Следвам. Добре, тук съм. Добре, Ендермен. Добре, седна. Тук има форма и ето въпъл. Да се надвиждам, защото може някой да дойде да му убие, макар че съм с не много яко броня, ама с едно явно зелен дарки. Радосте. Добре, следващия ларп е... добре, само. Ей, там има една платформа от Hard and Play. И там се биете. Следващия ларп е ларп евент. Там се правят евенти. Този клип ще е 10 минути. Защото снимам с бандикам. Ето ларп евент. Много хубав. Мен ме кефи. Тук е евент, дроп евент, да. Следващия ларп е ларп форс. Там не знам нещо като спринт. Секунда. Да, тук лабиринт. Да, не искам да го минавам сега. Седно. Следващия лап е лап инфо. Да, само един казах хай. Някой PvP. Където мога да снимам на PvP. Може би. Ето тук е за Faction. Тук е казва се Let's Protect Home с Faction. Тук вид команди може да ги чуете от евентите от 8:30. Можете и ако сте топ играчи и тук е Owner, Crossfire, Admin, Deadpool, Boss, O'Brien. Скоро ще ми сега. Следващия ларп е ларп Jump. Мисля, че би трябва да знаете какво е ларп Jump. Чеваме сега на него. Добре, ето го. Ларп Jump. Добре, някой е отишъл там, не знам как. Добре, следващия ларп е ларп Potions. От тук си купувате Potion Key. Извинете ме за шума, това е от лаптопа ми, но... Да, на текчър, да, с едно. Да, ето, купувате си Potion Key, спидка, рейндженка, стрентка, Fire Resistance и сънсилка и сега нещо. Следващия ларп е ларп Ranks. Там с всички ранкове би трябвало. Сега ще видите, да, тук. Това е за VIP. Да, преди малко бяхме тук. Следващия ларп е ларп Run. Отиваме на ларп Run. Ади ларп Run. Ето го ларп Run. Да. Там има още. Тук. Побежи. Да, не отговаряте за изгубени. Те не отговарят за изгубени айтеми. Следващия ларп е ларп Shop.
А то лапшоп е на спаун. Ето го лапшоп. Да, с една супичка ви регенерен, да, ви връща 3 сърца. И така, обсидиан TNT и такива работи. Лап. Чай, вземам да забравя. Има такива спаунери. Да. На прасе, овца, краба, пиле. Има шанкол. Вижте, лап е ларп, снейк. Мисля, че трябва да знаете какво е лап снейк. Нали? Дано да ме чувате добре. Добре, първоначален лак, хубаво. Оттам май почвате. Не знам. Или ето там. Добре, ето тук мапа. Да. Вижте, ларп е ларп. Трейд. Защото мен е хубаво направим. Мен на кефиритно. Да, ако бъдете излъгани, го качете в YouTube, го платете на Cross Argus, го платете, снимайте клип, когато трейдер. Да. Добре, пак съм тук, влезах местата. Добре, и докато бях в пауза, не успях да имаше нещо. Добре, няма да ми каже хай. Но, може би си има работа. Добре, не знам как се стих, ще казвам се едно. И мисля, че то беше... това е лап трейд. Добре, гладен съм. Сега очевидно спавно. Това е тук. Така, браво, Петър Бест. Така, това е лап трейд. Влизате. Влизате по двама човека и бум, това се отваря, да не може да влизат в играчи и стрелвате. Да, това са лаповете, да чуем на спаун, с хелна и мисля, че това да е от клипа. Главно, това е команда с PvP, сервера на Crossfire June. Както виждате, вече има и с диамантини сайтове. Много бързо. Няма да го убивам. Да се радва човека. Добре, такъв е миньо. Здрасти. Добре. Мисля, че това да беше от сървъра. Мисля, че това да е от сървъра. Аз бях Черимен. И да. Дайте положителен вод за клипа. Мисля, че е това. Само да направя още едно нещо. И това мисля да от клипа. Дано ви е харесал. Дайте положителен вод за клипа, ако ви е харесал естествено. И се абонирайте за още. И добре, това беше като крайен лак от фойерверки. За фойерверки, от тяхни лаги. И